В тази лекция ще се запознаем как да се регистрираме като разработчик в Apple, как да изтеглим една система за разработка на софтуер и, разбира се, да направим нашето първо предложение от типа Hello World. За целта влизаме в браузър, при мен това е Safari, и влизаме в developer.apple.com. Избираме iOS Development Center. Избираме регистър. И започваме регистрирането. Създаваме си някакво Apple-ско ID. И продължаваме регистратурата. Попълваме всички необходими полета за една регистрация и продължаваме от тук нататък, като изпратим всичко за регистрация. Накрая регистрацията завършва, като получаваме един имейл от Apple на нашата почта и потвърждаваме верификацията с този имейл. И с това регистрацията приключва. След като сме се регистрирали, наново влизаме в developer.apple.com, влизаме в iOS Development Center и се логваме като регистриран потребител. Написваме си името, написваме си паролата. И вече имаме възможност да изтеглиме последнията версия на iOS SDK. И продължаваме по инструкциите, докато изтеглиме тази версия в един инсталационен пакет. След като сме изтеглили версията, влизаме в Finder-а, отиваме в Downloads папката и нашия пакет представлява някакъв файл от този вид. Отваряме го и стартираме инсталацията на пакета, следвайки инструкциите. След като сме инсталирали пакета на Xcode, трябва да го стартираме. Откъде се стартира? Влизаме в Macintosh HD, Developer, в Application, Xcode. Сега е първия момент да създадем, както във всяка система за развитие, нашето първо приложение, което обикновено се нарича Hello World. Създаваме нов проект. Съответно, както виждате, имаме два вида приложения за Mac оперативна система и за iOS. iOS са приложенията за iPhone, iPad. Избираме Application, избираме View-Based Application и продължаваме нататък. Какъв ще бъде нашето име ми? Hello. И създаваме проекта в една папка по избор. Системата е създала необходимите за нас файлове за стартиране на едно
приложение за iPhone. С натискане на бутона Run, приложението се компилира и стартира в симулатор. Както виждате, приложението си има прозорец, в който можем да инсталираме всякакви вид контроли, които ние желаем. С стоп спираме изпълнението в симулатора. Да разгледаме какви файлове има в нашето приложение. Първият файл, който се стартира всичките приложения, се казва main. За разлика от C, тук изпълнимия код е с разширение M. Имаме 3 реда. Първият ред оказва автоматично изчистване на обекти, които са зададени. Във втория се стартира една функция, която стартира нашето приложение. Освобождаваме паметта и излизаме от функцията main. Имаме два файла. Един е Application Delegate изпълним и другия View Controller изпълним файл. В Application Delegate се стартира един прозорец, в който се стартира един контролер, който ни дава визуалната вид на нашето приложение. В View контролера се съдържат изпълнимия код, който показва изгледа в този прозорец. Съответно имаме два основни файла. HIP. Тези файлове са свързани с графичен интерфейс. Първият HIP файл Main Window представлява прозорец, а втория файл представлява един изглед. Както виждате, като се разгледа Main Window, в него се казва, че изгледът се зарежда от Hello View Controller. Сега може да направим едно приложение, без да сме написали никакъв код. Отваряме видовете контроли, които могат да се сложат в този изглед. Те се виждат, най-различни са. Взимаме един Control Label. Control Label представлява едно поле, в което може да се записва текст. Центрираме текста и написваме някакъв желан имаме възможност да изберем шрифта. И да изберем размера на шрифта. Запомняме с Ctrl-S файл и стартираме нашето приложение, което първо се компилира. И ето нашето приложение е завършено, което представлява един прозорец, в който имаме един изглед и в този изглед е написано надписа Hello World. С това нашата първа лекция завърши.